Какви адреси моята памет има, какво ме води тук и за какво? Тук всеки миг от българския климат е пълен с подвиг, кръв и мъжество. Тук всяка стряха има своя повест. Тук всичко има. Няма само срам. Копривщица, кенар от сърмен пояс, опасващ средногорския Балкан. Тук българските съвести не дремят. Апостолската чест е на простор и те догонва по петляно време тъга от Дебеляновия двор. Тук тишината непрестанно вика, тук пада само героичен здрач, смирената и кротка трепетлика понякога бучи като трабач. Тук утрото е бистро и прозрачно, повейне вятър ситно заруси. Тогава всички паметници безсмъртието има и сълзи. Тук в Копривщица, до къщата на Димчо Дебелянов, буквално една стена ни дели, в Векиловата къща, разговарям с Лиляна Чипева и с нейния син Тодор Чипев, които са потомци на големия чипевски род. Рода, който е направил толкова много за книгоиздаването в България. Всъщност всичко е почнало от стария Чипев и жена му Нонка, но все пак вие сте, доколкото разбрах, най-старата снаха в рода. Ще разкажете ли нещо за този род? До толкова мога, доколкото съм била вече между тях. От 1942 година съм в този род. Какво да ви кажа? Това е един голям патриархален род с много деца, с много шум винаги около тях и с много прибързаност в работата. Тук мога да ви покажа една снимка, в която са само синовете. Родени са 12 деца, живи, като най-малкият Методий е починал много рано. Това е най-големия син Филип Чипев, известен книгоиздател със своите хубави, изящни произведения, на литература. Издания. Следва Рашко, който се е занимавал с канцеларски отдел в фирмата, с различните търгове, освобождаване от митници и така нататък. Един стълб на фирмата. Следва Колю, планинара, който повече обичаше да бъде в планината, отколкото между многото хора. Следва Кунчо. Кунчо, това е истински алпинист. Така. Лука. Лука Чипев, по общо мнение, е един от най-добрите букинисти на старобългарска литература. Такъв си остана и до край. Петко Чипев, който беше представител на Матадор, на чуждестранни фирми, на писалки Матадор и коя беше? Паркер. И Паркер, да. Антон преди това Антон Чипев, да. Занимаваш се с чуждестранната литература в книжарницата и в фирмата, защото той беше следвал в Лайпциг и завършил философия. Следва Минко, моя мъж, който се занимаваше най-много с издателство на учебници, а в последствие с издаването на съветска и руска литература, а също така и много хубави, добре илюстрирани детска и юношеска литература. Иванка, единственото момиче в цялото семейство, Борис,
женина Иванка в Албания. Борис, който последните си години работеше в антикварната книжарница в София. Антикварен работник. Много добър работник, действително, и на поста си почина. Кирил, който е все още жив, малко недобре, но все пак е много добър наш, така, аз го наричам стожер още на рода. И най-малкият, който е починал, Методи, който е починал много рано и за него нищо не знае. Дойко Чипев, разбирам, че това е един род, който едва ли можем да проследим сега в момента. Това са 11 братя, една сестра. Но друго ме интересува. Вие разбрах, че сте се опитвали да проследите детайлно рода. Опитали сте да направите родословно дърво. Да, нещо като родословно дърво. Аз съм виждала това и ми е направило впечатление, и понеже това е голям род и съм чувала, че на много места из България се чува за името Чипеви, реших така да събера някои данни и да направя нещо като родословно дърво. Това, Чипева, виждам, че коренът е дал много клони. Защо ми позволете да ви попитам, кое ви накара да се занимавате с това родословно дърво? Ами преди всичко това, че аз съм, така да кажа, издънка от това дърво. Едно, и второ, виждах, че Чипевия род е разпръснат в много градове в България. Слушахме за Чипеви. Исках да издира кои от тях са в нашия клон и какви други клонове има от този род. И така стигнах постепенно до тази идея да го направя във форма на най-напред на дърво. И оттам се определиха трите клона на трите синове на Нешо Чипев. Това е основоположника или корена, така да се каже, на Чипевия род, Нешо Чипю. Така се е водил в старите книги. Това е тримата сина са Филип, Дончо и Никола. Филип е рода или клона на Тефе Чипев, нашия клон. Дончо е клона, който живее също в София, а другия Никола са Чипеви, които живеят в Пловдив, или както го наричаме Пловдивски клон. Сине мой, надежда скъпа моя, радост в грижи, грижа в радостта. Може би последен ден е тоя, в който те милува твой баща. Аз отивам, за да се не върна. Дълг отечествен зове ме в бой. Може би не ще те вече прегърна. Теб не ще продумам, сине мой. Сине мой, живей със светли спомен на родинолюбците деди. Гражданин бъди ти всявга скромен, честен в мисли и дела бъди. Вярвай в идеали благородни, с тях укрилен в мирен труд и в бой. Дай живота си за края родни, българин бъди горд, сине мой. Сине мой, надежда скъпа моя, радост в грижи, грижа в радостта. Може би последен ден е тоя, който виждаш своя ти баща. Аз отивам, за да се не върна. Дълг отечествен зове ме в бой. Дай да те целуна и прегърна, може би за сетньо, сине мой. Впрочем, кога старият Чипев напуска Копривщица и защо? Знаете ли, трудно ми е да отговоря точно в момента. Повече от 100 години от неговото рождение, неговата трудова дейност.
Но малко трябва да се върнем назад. Това е времето, когато Копривщица има един културен подем не само в града, в цялата ни страна. Това е 867 година, когато в семейството на Филип Чипю и Рада Бенева се ражда четвъртия син, наречен Тодор Филипов Чипев. Семейството му не е било чорбаджийско, нито на заможен търговец или занаятчия, каквито е имало за онова време в Копривщица. Но след освобождението, когато настъпва един опадък в търговията и в занаятчийствата, братята, по-големите братя на Тодор Филипов Чипев са принудени един по един да напускат родния си град и да тръгват по различни краища на страната ни. Най-големият от тях, Нешо Чипев, който е бил опълченец в руско-турската война, се установява в Пещера. Никола заминава за Пловдив, където започва работа като словослагател в печатницата на Христо Гаданов. А Лука Чипев отива в Северна България, където се занимава продължително време с чиновническа дейност. Най-малкият Тодор, но това се отнася и за братята му, може би под влияние на своята майка, една така културна и образована жена, в началото на 80-те години на миналия век заминава за Пловдив при брат си Никола, с чието съдействие започва работа в печатницата на Христо Гаданов. Аз умирам и светло се раждам, разнолика, нестройна душа. През деня неуморно изграждам, през нощта без пощада руша. Призовали дни светло смирени, гръмват бури над тъмно море, а подирали буря, край мене всеки вопъл и ропот замре. За зора огнеструйна копнея, а слепи ме с лучите си тя. В пролетта, като в есен, аз крея песента, като в пролет съвтя. На безстрастното време в не спира, гасне мълком живот неживян, и плачът ми за пристан умира, низ велика пустиня развян. Георги Чипев, ще бъдете ли така любезен да охарактеризирате с няколко думи пловдивския период от живота на стария Чипев? След като завършва трети клас в